Турнирът на богатите достигна кулминационната си фаза. Манчестър Сити посреща Интер в финалът на Шампионската лига. Ще направи ли треба ултимат на Пеп Гвардиола или нерадзурите ще застанат на пътя на гражданите? Анализи и всичко най-интересно преди двубоя ще видите, ако останете до края на видеото. Манчестър Сити попадна в група с Борусия, Дортмунд, Севиля и Копенхаген. След 4 победи и 2 равенства, гражданите спечелиха групата с 14 точки и се изправиха срещу RB Leipzig на 8 на финалите. След 1 на 1 в първия матч, тимът на Пеп Гвардиола размаза противника си с 7 на 0 на Етихад. В етапа на най-добрите 8, Сити срещнаха Байер Мюнхен, като първия матч смазаха баварците с 3 на 0, а реваншът завърши протоколно 1 на 1. На полуфиналите съперник бе Реал Мадрид, но след 1 на 1 на Сантьяго Бернабел, белия белет бе смазан с 4 на 0 на реваншът. След 7 победи, 4 равенства и нито една загуба в турнира, тимът от Манчестър достигна до финала. Групата на Интер пък бе доста по-трудна. В компанията на Байер Мюнхен, Барселона и Виктория Пилзен, тимът на Симоне Инзаги завърши на второ място след много трудни мачове срещу фаворитите в групата. Въпреки двете загуби срещу баварците, Интер спечели двете срещи с чешкия тим и взе победа и равен срещу Барселона и с общ актив от 10 точки продължи в елиминационната фаза. На 8 на финалите съперник бе Порто, като в двата мача бе отбелязан едва един гол, който бе дел на Ромео Лукако в края на първия двубой, играна в Милано. Отново португалски тим, този път Бенфика, се изправи на пътя им на четвърт финалите, като след 2 на 0 на гостуващия терен и 3 на 3 от дома, с общ резултат 5 на 3 бе преодолян и този съперник. На полуфиналите пък Интер срещна градския съперник Милан, но след 2 победи с общ резултат 3 на 0 достигна до мечтания финал. Двата тима се изправяха един срещу друг на два пъти през последните години, като през лятото на 2010 в приятелска среща Интер разнебити гражданите с 3 на 0, но през следващата година Сити направиха същия резултат срещу нерадзурите за Суперкупата на Дъблин. През изминалия сезон Сити спечелиха Висшата лига и FA Cup, а Интер спечелиха Купата и Суперкупата на Италия и също имат шанс да реализират требъл, като в серия А завършиха на трето място и сигуриха участие в групата и за до година. Състава на гражданите, топ голмайстор е Ерлин Халанд с 52 гола във всички турнири и невероятен сезон зад гърба му. Най-много асистенции пък реализира Кевин Де Бройне с 29 голови подавания. Лотаро Мартинес пък е топ реализатор с 28 гола, както е и лидер и по асистенции с 10 във всички турнири. Определено играчът в най-добра форма за италианския тим. Ето и още интересна статистика. Целият отбор на Сити струва около 1 милиард евро, докато този на Интер е почти два пъти по-евтин. Средната цена на един играч за гражданите е около 42 милиона, а за такъв на Интер около 20. Средната възраст на английския тим е 27.6 години, а тази на Интер малко повече около 29. В двата тима има съответно по 18 и 16 национални състезатели и по 17 и 16 чужденци респективно. Двубоят ще се играе на Олимпийския стадион на Ататюрк в Истанбул, който е с капацитет от почти 75 000 зрители, а рефер на двубоя е полякът Симон Марчиня. Същия съдия за последно свири и двубоят реванш между Сити и Реал Мадрид, спечелен от гражданите с 4 на 0. Според букмейкерите, символичните домакини имат смазващо предимство с коефициент около 1,5, хиксът върви около 4,8, а победа на Интер се оценява около 6,5. Определено фаворит е тимът на Пеп Гвардиола, но кой ще спечели срещата? Дайте вашата прогноза в коментарите, ако ви харесва канала ни, абонирайте се и харесайте това видео, като целим да достигнем 1000 абонати. Благодарим!